На тези типични форми и дизайн в този невероятен електромеханичен уред се радваха няколко поколения потребители. Това е тъй нареченият видеокасетен магнетофон. Той става популярен в домашни условия през края на 80-те години, когато технологичният напредък позволява серийно производство и достъпна цена. Но за да разберем как се е стигнало до този технически напредък, трябва да се върнем в 60-те години, когато инженерите на 20 век са се опитвали да запишат видеоизображение за първи път. За да се слеем по-добре с атмосферата, ще си пуснем някоя и друга плоча от този автентичен радиопулт. 60-те години са изглеждали по този начин. Тежки електронни съоръжения, като захранвания, измервателни уреди, осцилоскопи, мишпултове, монитори, усилватели и прочие и прочие. По това време предаванията са били излъчвани и смесвани на живо, поради невъзможността да бъдат записвани. Представете си колко труден е бил живота без записващо устройство. Бил поставен въпросът: що можем да запишем звук от електрически сигнал на магнетофон, защо да не можем и видеоизображение? В киното видеомонтажа се извършва от смесител, познат днес като Moviola. Moviola е пионер в разработването на подобно съоръжение, където едновременно могат да се смесват вертикално картина и звук. Удобното на Moviola е, че в реално време е можело да се наблюдава лентата. Нещо, което е било крайно желано да се постигне и на магнитен носител. Разбира се, нещата се оказали по-сложни, отколкото се е предполагало. Честотата и скоростта на лентата се оказали недостатъчни за постигане на смислен резултат. Тогава инженерите измислили ново поколение записваща и четяща глава, поставена върху въртящ се барабан. Така през 1956 година създали първия работещ ролков видеомагнетофон. Това променило света завинаги. Първата цена била $50,000. С годините на усъвършенстване технологията добила еволюционни решения за контрол и оптимизация. Една от най-важните иновации била промяната на наклона на видеоглавата, като по този начин се подобрява качеството и се спестява лента. Обмислили се въпросите за синхронизиране на оборотите и прецизността на записа, както и времеви код с индикация. Съществували са различни стандарти на използване на ленти и обороти, докато накрая не остават Betamax и VHS. Shaping up your video is as easy as this with the HR7100 video recorder from JVC with color-coded feather touch controls, fast shuffle search, a 10-day timer, and full-function remote control. JVC's HR7100 is simply great video, and its very affordable price makes it great video value too. The HR7100, simplicity in motion from JVC. Available at 6 Points TV and Video, Video Express, and Video Trend. The Bon is having a video recorder event that you won't want to miss. Find our best-selling Fisher VCR with auto rewind, 3-speed recording, electronic tuning, and 8-function remote control for only $4.99. Also, exclusively at the Bon, this RCA model with front-loading cassette, 14-day 6-event program, 105-channel capability, and wireless remote control for just $6.99. Find these and many more in the Bon's Audio Video Center, where the choice is on. Видеомагнетофонът е електромеханичен уред, чието устройство съдържа захранване, телевизионен приемник и механика. Захранването обезпечава работата на всеки един от компонентите.
Програмируемият тунер дава възможност за преглед на аналогова телевизия или запис от нея. Самият запис може да се осъществи и в определен час, който е предварително зададен. Механиката се състои най-основно от въвеждащ механизъм, разпъващи водачи, шпиндел мотор, контролна аудиоглава и видеоглава. Първа фаза. При поставяне на касета в гнездото се опознава първо нейната наличност чрез механични ключове, а след това нейното външно състояние. При въвеждане в фаза 2 водачите изтеглят лентата и я поставят върху видеоглавите, контролната глава и шпиндел мотора. Фаза 3 задвижва лентата напред и тогава видеомагнетофонът е в режим на четене. You'll do anything to protect yourself, but it will do anything to protect its secret. It was a different time. It was a time of destiny. A time when a child could tip the balance between good and evil. With my powers, with the strength of my great army, can you not find one little child? About a year ago, we gave this city Robocop. Ready for duty, partner? Nothing I'd rather do. I think he's worked out pretty well. Have a seat. This is a bust. But things have become a little rougher out there. There's a game called Jumanji that has a life all its own. You have no idea what you are getting yourself into. Въпреки постигането на Hi-Fi, Dolby Audio и S видеообезпечаване, видеомагнетофоните биват заместени от дигитални записващи и възпроизвеждащи устройства, които са много по-качествени и лесни за поддръжка. Ерата на видеомагнетофона приключва в края на 20 век, като морално остаряла и скъпа за производство техника.